Европейската централна банка днес провежда заседание, на което се очаква да понижи водещите лихвени проценти. Израел нанесе удар по цел на палестинското ислямистко движение Хамас. Путин заяви, че Русия може да използва ядрени оръжия. Вие сте с Bloomberg терминал, ето ги подробностите. Израелските сили за отбрана Цахал съобщиха днес, че са нанесли удар по цел на палестинското ислямистко движение Хамас, която е била скрита в училище на агенцията на ООН за подпомагане на палестинските бежанци в централната част на Газа, предава световните агенции. Според Цахал, самолет на израелските военновъздушни сили е нанесъл точен удар по комплекса в района на бежанския лагер Нусейрат. В комплекса действаха терористи от Хамас и палестинския ислямистки джихад, които принадлежат към силите Нухба и са участвали в кървавото нападение срещу общности в Южен Израел на 7 октомври, посочват израелските сили за отбрана. От Цахал допълват, че преди удара са били взети редица мерки за намаляване на риска от нараняване на цивилни. Силите Нухба са специално подразделение, което е част от военното крило Хамас. Руският президент Владимир Путин заяви, че Русия би могла да използва ядрени оръжия, ако суверенитетът или територията й са застрашени. На срещата с ръководители на световни информационни агенции вчера в Санкт-Петербург, президентът на Русия отбеляза, че страната би могла да използва всички налични средства, за да се защити. Путин заяви, че руската ядрена доктрина позволява използването на такива оръжия в отговор на редица заплахи. По някаква причина Западът смята, че Русия никога няма да ги използва. Русия има ядрена доктрина и ако нечие действие застраши суверенитета и териториалната ни цялост, ние смятаме, че е възможно да използваме всички средства, с които разполагаме. Това не трябва да се приема с лека ръка, повърхностно, изтъкна руският президент. Той заяви, че няма желание да напада НАТО, но заплаши с нестандартен отговор, ако руска територия бъде атакувана от Украина с оръжия, доставени от Запада. Ние мислим за това, добави Путин, в отговор на въпрос за доставката на оръжия с голям обсег на Украина от САЩ. Европейската централна банка днес провежда заседание, на което пазарите и анализатори очакват да бъде взето решение за понижаване на водещите лихви. Основната лихва по рефинансирането, лихвата по пределното кредитно улеснение и депозитната лихва на Централната банка на еврозоната се очаква да бъде свити с 25 базисни пункта. Това ще бъде първото намаляване на референтните ставки по рефинансирането и пределното кредитно улеснение от март 2016 година, а за лихвата по депозитите от септември 2019 година. Между юли 2022 и септември 2023 година ЕЦБ вдигна лихвите си с общо 450 базисни пункта с цел да забави галопиращата инфлация в еврозоната, която през октомври 2022 година достигна максимум от 10,6%. Същевременно икономиката на валутния съюз се възстановява по-бързо от очакваното, а пазарът на труда остава затегнат, което предизвиква несигурност относно това колко пъти може ЕЦБ да понижи ставките си тази година. Редица анализатори все пак продължават да очакват курсът да продължи с понижение през юни, септември и декември. Азиатските акции поскъпнаха днес след ръст на технологичните акции в САЩ, докато доларът бе подложен на натиск на фона на преоценка на залозите за намаляване на лихвените проценти. Индийските акции поскъпнаха след като министър-председателят Нарендра Моди получи решаваща подкрепа от двама ключови съюзници в коалицията си, което му позволи да удължи десетилетието си на власт. Цената на акциите в Хонг-Конг, Япония и Австралия също се повиши.
Фючерсите върху американските акции се повишиха след 25-то рекордно затваряне на индекса S&P 500 през тази година. Nvidia поведе ралито на великолепната седморка от мега акции, чиято стойност надхвърли 3 трилиона долара. Индексът на Bloomberg за възвръщаемост на държавните облигации нарасна за пета поредна сесия в сряда. Това е най-доброто му представяне от декември насам, тъй като залозите започнаха да се насочват към намаляване на лихвените проценти през тази година. Доларът отстъпи, тъй като облекчаването на политиката в Канада увеличи фокуса върху пътя на лихвените проценти в САЩ, докато политиците от Европейската централна банка се очаква да намалят разходите по заемите на срещата им днес. Доходността на съкровищните облигации се повиши по време на азиатската търговия днес, след като спадна през предходната сесия, тъй като пазарите почти напълно са предвидили две намаления на лихвите на Федералния резерв през 2024 година. При суровините петролът поскъпна за втора сесия, въпреки че Саудитска Арабия сигнализира за опасения относно перспективите пред търсенето, което намали цените на суровия петрол. Инвестициите на Южна Корея за Африка са нещо много полезно за африканските държави. Политиката на Корея е внос на суровини, производство в страната и износ на готова продукция. Това обяви в предаването в развитие Румяна Дечева, експерт по международно политическо развитие. Трябва да разглеждаме тези инвестиции като нещо, разбира се, изключително полезно за страните, но в същото време трябва да познаваме добре и културата на самата страна Корея. Корея има едни преференциални режими за собствената си икономика и е изключително трудно да бъде внасена в Корея вече даже заготовки, продукция, която е произведена навън. Политиката на Корея е внос на суровини, производство в Корея и износ вече на готова продукция. Износът, знаете, вие много често показвате, Южна Корея е основен производител на електроавтомобили, на нови енергийни системи, на образование за зелен преход. И всъщност всичко, което вие изброихте, са средства, които като заем страната приема срещу това да се възползва от конкретно тези технологии. Днес Министерски съвет ще бъдат подписани два договора, които ще поставят начало на реализацията на концепцията за вертикален газов коридор. Това ще се случи в присъствието на служебния премиер Димитър Главчев и служебният министър на енергетиката Владимир Малинов. С подписването на документите започва проектирането и изграждането на част от необходимата газопреносна инфраструктура Лупинг от Кулата до Кресна и от Рупча до Ветрино. Тя ще осигури увеличаване на капацитета за пренос на природен газ в посока от Гърция към България и от България към Румъния. Вертикалният коридор е стратегическа инициатива на газопреносните оператори на България, Гърция, Румъния, Унгария, Словакия, Украина и Молдова. Договорите ще бъдат подписани между Булгартрансгаз ЕАД и определените изпълнители консорциуми между български и американски компании. От Левски официално обявиха, че са продали най-добрия си защитник Хосе Кордоба на английския Норич. Така националът на Панама ще продължи кариерата си от новия сезон в английския чемпионшип. Трансферът ще се осъществи след отварянето на трансферния прозорец в Англия на 14 юни, когато може футболистът да се картотекира от Английската федерация по футбол и от Английската футболна лига. Според медиите, в Англия Норич ще плати около 3,5 милиона евро на Левски за правата на играча. Кордоба направи своя дебют със синята фланелка на 26 септември 2021 година срещу ЦСКА София. Той е носител на Купата на България за 2022 година и най-добър защитник в Първа лига през 2023 година.
Това беше по-важното до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.